книга от вашето издателство? Ето я. Това е едно много интересно, между другото, издание на унгарците. Унгарска литература. Те имат склонност към едни странни иновации, приятелите от Унгария, писатели, преводачи. Аз съм учила двама от най-големите им поети, които станаха преводачи от български на унгарски, както е писал Ласло Нади. И оттам ги познавам по-добре. Идеите им са малко нестандартни. Или тази, например, адски необичайна, обаче е толкова хубава. И сме използвали оригиналните илюстрации и оригиналния печат, както е в самото унгарско издание от оригинала. Издателката ни, тя с унгарски се занимава и аз и решихме, че може да рискуваме да направим едно такова нещо.